Bora ser. Što sam pitaš da utkoš? Pa sad go potpiram. Da ga potpiram. Da li ja na mak? Da. To je sam si visi. Ok. Sam 3 kila snjaga. 2,5 samolet. Там си виси. Това ще вече бе по-прилично. Е, ма то това... А, вече може и е по-голямо. Василиски по битло. Много ще шумни, по принцип съм не през това. Сигурно бяха по това. Дали ще излез? Тази игра обикновено се проводи на сегашване. Ай, ножът държи добре, съвсем леко го подпирам. Как за вертикално? То ми ще е на пол. Не, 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 не стига. Малко трябва да копирам всякъде, ама... Даже се е Катерина нужда. Къде са прина ниско да ме наметем? А? Къде са прина ниско да ме наметем? Come on.